Аз мога да се обърна само към избирателите на ГЕРБ. Много ясно им казах, че ако имаме над 80 депутата, и вие помните, по вашата телевизия го гледах вечерта, в един момент бяхме 84-87, такъв разговор нямаше да имаме. Само, че избирателната система, която никой не иска да обсъждаме. Защото на всички им изгодно да има много малки партии и само се замеряме с обвинение. Кога, ако... Що подписахме договор за добро съседство? Що подписаха предното споразумение? Защото България и Гърция бяха единни, силни, искахме Балканите да се развиват. Сега, когато ние се тресем и те ни се подиграват. Изпускаме ли и Шенген? Те дори ни казват и Шенген е също като еврозоната. Абсолютно също. Не се говори. Ама защото днес е доклада за това. Иначе абсолютно същите са решенията и за... Чувах се анализатор, който казва, дори за има 3 успешни мандата като премьер, обаче ще се случи с 6 неуспешни опита да се стави правителство. Кой казва това? Валерия Белева от Център, други анализатори. Приемате ли... Еми, когато аз другите направят по 3 успешни, а този, който ПП си го броят за успешен, единият е благодарение на Слави Трифонов, другият е благодарение на мен. Като ГЕРБ, когато правиш успешни мандати, ти правиш и сам. Ако вас хвърлите отговорността за неуспешните опити за съставяне на правителство до сега и за това поредно ходене на избори. Ами, с 68 депутата, при това, което чувате в парламента, отговорността е му. Като предложите да се запознаят с 2014 година, как са водили преговори. Като предложите кабинет, ще предложите ли и програма? Това беше условието на Велича. И програмата, за разлика от другите партии, презентирахме пред вас. Имате я раздадена цялата, разпечатана. Всички партии имат и на преговорите с нея излизаме напред. Само, че тук за програма не се говори. Тук за програми не става въпрос. Гледам с... умиление в кавички опашките за толкова обичащите да пътуват за Гърция. Българи, и като минете по новия мост, по тунела, то ви хубаво и се забивате в симитли. От тук насетне минимум 300 дена ни трябва, за да почне строителство на следващия лот. Тотално провалено всичко, господа и дами. Така че, ако някой има виновен, с уважение се отнасям към госпожа Велева. Ако ни има такъв магиосник да може да сформира нещо между партии, които искат се бият вътре, които се били разпределили как ще се бият, ми съжалявам. Когато съм могъл и съм имал над 80 депутата, съм носил отговорност. Ако нашите избиратели сега на следващите избори положат максимум усилия, изкараме над 80 депутата, ще поема отговор. Ясно и точно. Все повече се говори за възможностите за съставяне на правителство с третия мандат. Какви са условията по-малките реформации, възраждане на такъв народ, величие, БСП, всичките виждат вариант с формиране? Виждат. Прекрасно, че дойде и третия мандат и ще го видим. Какви биха били вашите условия, евентуално за подкрепа на експертно, да кажем, правителство с третия мандат? Това са глупости за експертно правителство. При нас всички са експерти. Никой не е завършил училището на господин Паница. Аз съм бил само лектор там, така че... Но ето казвате, че държавата не работи, че изоставаме в името на това да заработи. Да, и за това има партия победител с над 11% и всички могат да излезат и да кажат условията си да го подкрепим. Всички излизат обаче и все повече се чуват във вашите медии, че всъщност ГЕРБ да поема отговорност, но всички казват, ние сме опозиция. Страхотно. Евроопозиция ще ли да бъде. Най-корумпираната партия се нарича, ние сме антикорупционни. А па другите били корупционни. Ами сме, всеки си говори без да мисли, без никакъв факт. Без никакво доказателство. Точно обратно. Кеша е доказателство за тях. Ние спряхме да нападаме, спряхме да минаха изборите, търсиме вариант.
от срещната страна чуваме разсърдени хора, които поне не искат си върнат жеста. И сега ще знаят, че казват, ама ние не му дължиме нищо. И как управлявахте? Как точно спряхте да нападате при положение, че дори сега обвинявате... Или, защото вчера слушах господин Петков, какво каза. И все пак трябва да отговоря на тази нападка. И ще излезе, че ГЕРБ Хейн сме най-силни, ама сме някакси като пушечно, защото се упражнявате върху нас. И няма да се упражнявате. Аз ми го позволя. 2014 година на ситуацията беше същата и беше дори много по-сложна, тъй като имаше инфалирала банка, но все пак имаше някакъв политически разум. Не бихте ли дали... Но имахме 90 депутата. Не бихте ли дали на вашите колеги политици пример как се правят нещата? Коя година казвам? 2014. Да, но тогава имаше две системни партии, които управляват. И дойдоха системи. В момент, и дойдоха при мен и казвам. Съгласни сме, че трябва да има избори. Разпределението на силите вече не отговаря на предишните. Точно както аз казах на колегите от ПП и ДП. Трябва да преформатираме правителството, защото вашата тежест вече е 68-22. И не е логично вие с 22 депутати да искате цялата власт. Плюс регулатори, плюс служби. И тук е момента, дори и вчера, когато много сме се свикнали да се реферираме към посолство. В момента, в който посланника на Съединените щати дава или поощрява и поздравява главния прокурор и шефа на ДАНС, в същия момент му се искат оставки. На кой да вярвам, каза Лония? На пушката ли на кой? Господин Борисов, каква е вашата прогноза? Ще има ли кабинет в рамките на 50-тото народно събрание? И кой може да го съставя? Никой не може да го съставя. От това, което до сега послушах вътре, никой не може да го съставя. Бихте ли поканили господин Борисов от ППДБ отново в някой манастир на разговор, все пак там на свято място може да загърбят житейските си? Неща ли помислят за държавата? Най-нормалното, най-стабилното, първата, втората и третата. Това е най-стабилното. И всички останали тогава с експерти, с хора, които действително са добри, да бъдат вкарани в правителството и да се управлява стабилно.